Вие сте си интервюто на деня, тема, която всички ние очаквахме и може би прогнозирахме. Европейската комисия излезе с доклад и с препоръка да започне процедура по свръхдефицит спрямо България. Часовникът тиктака, имаме вече условия, имаме и препоръки. Онова, което нямаме редовен бюджет и сякаш нямаме ясно оповестен план какво ще прави държавата, за да запълни дупката в бюджета и как ще стегне фискалната дисциплина. Дали това ще мине през обикновените хора? Това са въпросите, които вълнуват всички ни и ги коментираме в следващите минути с доктор Асен Ангелов, който е финансист, преподавател, експерт по социални политики и пазар на труда, също така е бивш директор на Агенцията по заетостта. Здравейте! Добър вечер! След този доклад от 142 страници на Европейската комисия, първо в процедура ли сме по свръхдефицит или това тепърва предстои? Този доклад е първата полза за България след влизането и в еврозоната. Изключителен доклад, много точен, много ясен и експертен. Готов, дори бих казал, за управленска програма. Отваряш лесно, четеш. Аз нямах времето да го прочета целия, разбира се, но се постарах. Отваряш, четеш, спазваш препоръките и това може да помогне на абсолютно всеки един управленец. Вашия оптимизъм идва от това, че той е ясен план, който може да насочи новата власт, как да действа, но има ли вътре притеснителни числа и констатации? Не става въпрос за оптимизъм и за песимизъм в момента. Трябва просто много ясно да го разчетем и откровенно да го споделим с всички. Комисията не ни казва, че имаме проблем с дефицита. Комисията ни казва нещо по-ясно. Имаме проблеми с разходната част и с приходната част в бюджета. Те не ни казват режете разходи, не казват спрете да харчите. Казват, че растежа на икономиката и икономическата база не може да поеме такъв темп на разходите. Казват нещо още по-ясно. Най-важното е да направите реформа в приходите, а не толкова да се взираме в разходната част. За приходи защо никой обаче не говори? Ние чуваме всеки път разходите. Говори се за реформа на администрацията, говори се за замразяване на заплати, за пенсии, дори ако ще стигнем и до там. Защо никой не говори за приходи? Какво вие прочетохте по отношение на приходите? Много хора говорят за приходите. Дори ще се появят хора, които ще изразят обратното мнение. Ще кажат, не сте прави. Всяка следваща година от последните няколко имаме рекордни приходи в България. Само, че ето къде е голямата заблуда. Ние разглеждаме, да, приходите наистина всяка година са високи, каквито не са били. Но ние черпим приходи от грешното място. Тези приходи не идват от ръста на икономиката, не идват от растежа, а идват от инфлацията, от ръста на цените, от голямото потребление в България. И от ДДС. Защо от ДДС? Защото колкото повече потребяваме, при по-високи цени, толкова повече размера на данъците в бюджета растат. И тогава се появяват политици, които казват, имаме пари, нека да харчиме. Само, че не ги харчиме за тези сектори, които в последствие ще генерират отново приходи. Не сме единствената държава, която е заплашена от тази процедура, а има всъщност вече 10, които е започнала тази процедура. Каква е обичайната практика? Какво се случва с тези държави? Колко от тях стигат до наказания? Или по-скоро това, че и те са минали през тази процедура на мониторинг, ги е дисциплинирало и избягват. Ето, например, днес научих, че Малта ще излиза от процедурата при сеча от 2024 година. Е част от нея. Добрата практика е да се получиме от този опит, а не да търсиме като пример тези държави, като утеха и като извинение, че ние не сме чак толкова зле. Това дали има други държави, разбира се, че има други държави. Ние сме приели съвсем доброволно тези изисквания към нас, когато сме влезли в еврозоната, както и всичките тези държави. И когато подпаднат под такава процедура, имаме пред себе си поне два избора. Да реагираме адекватно, експертно или да не реагираме. Когато не реагираме, няма да извлечем ползи, а в най-лошия сценарий може да стигнем и до финансови санкции. Не е ли парадоксално, че държава, която няма редовно приет бюджет, т.е. кара с удължителен такъв и кара все пак с фискална рамка от предходната година, е в ситуация, в която се говори за дупка в бюджета и за растящи разходи? Това не е ли парадокс според вас? Парадоксално е, че не гледаме индикациите на икономиката и то вече много години. България винаги се управлява, или както пише в същия този доклад, поне до 20-та година, винаги се управлявала консервативно и от добри финансисти. Нещо последните години се обърка и този резултат е съвсем логичен. Превърнахме дефицита на компетенции в бюджетен дефицит. Сигналите на икономиката са ясни. Нямаме растеж,
Нямаме инвестиции, нямаме разкриване на нови работни места, нямаме производство, нямаме износ. Още нещо казват много интересно Европейската комисия, което може би ние си знаем. Трябва изсветляване на икономиката. Те не ни казват, между другото, реформа в приходната част в никакъв случай не значи вдигане на данъците. Както казва Европейската комисия, имате достатъчно приходи, но те не стигат, не могат да бъдат събрани и не стигат точно там, докъдето трябва. И това са ясни индикации на икономиката. Трябва да работим върху тази приходна част от бюджета. На мен обаче не ми стана ясно колко е точно актуалният дефицит, защото преди няколко дни Финансовото министерство дава своя оценка с това, че дефицита към май месец е 2,5 милиарда евро или 2% от брутния вътрешен продукт. Сега видяхме днес Европейската комисия какво казва. 3,5% за миналата година, с тенденция да се увеличава до 4,3% през 2027 година. Гълъб Донев излиза и казва 7,4%. Откъде дойде това число? Как набъбна така изведнъж този дефицит? Като обща икономическа логика и по принцип инвеститорите не се интересуват от икономически речи. Аз като експерт също не мога да не се интересуват от политически речи, простете. Аз като експерт също не мога да коментирам политически речи. Трябва да се знае едно. Днешният доклад е предварителен. Той казва, че дефицита ни е 3,5. Ще видим в окончателния доклад какъв ще бъде той. Но не е това толкова важно колко е размера, а как ще бъде понесен от икономиката и как ще го усетиме ние като граждани на тази държава. Говорейки за усещания, темата с пенсиите също близка до вас тема. Тези дни се говори за отпадането на ковид добавката. Сега вече пък има политически партии опозиционни, които казват, че това ще е неравнопоставеност и дискриминационно за онези с новоотпуснатите пенсии. Ясно е, че ковид добавката нямаше връзка с осигурителния принос, но все така, ако отношението и към фиска е 2 милиона евро на месец, има ли смисъл да се маха тази добавка в държавата с най-ниски пенсии? Както сочи статистиката, основната част от приходите последните години идват от потреблението и от ДДС. Сега си представете, при тези нарастващи цени, какво ще се случи, ако потреблението се охлади и спреме да потребяваме? Ще катастрофира приходната част. Първият сектор, който ще бъде засегнат, е този, който поема и харчи най-много пари. Това е социалният сектор. Откъде ще намериме средства, ако ни катастрофира приходната част? В момента дефицита за пенсии в НОИ, най-общо казано, гони отново 60%. Ние ще бъдем изправени пред ситуация на невъзможност. Така че ще окажеш сериозно влияние. Тъй като сте работили като съветник на различни министри, вашите кратки препоръки, моля за наистина кратък финал. Моите кратки препоръки са да обърнем внимание на това, че ние в момента не разходваме толкова много средства, колкото разходваме хората, които имат качества, имат знания, умения и желание да пълнат със средства държавния бюджет. Малко по малко те изчезват, а за нас са много необходими. Благодаря ви много за този анализ по актуалната тема. Така се разделяме. Спокойна вечер и до утре.